Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. В петък ще се установи дъждовно време. Слабо ще захладнеем. В Родопите и по Черноморието ще прегърми. Ще бъде ветровито. Вятърът ще бъде засилен от югозапад със скорост до 50 км в час. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 19 до 24 градуса. По Черноморието до 26-27 градуса. Над Добруджа след обед облачността ще се увеличава с валежи и прегърмявания. В района на Шумен дневните температури ще достигнат до 21-23 градуса. В събота западния вятър ще подгони облаците на изток. В неделя по Черноморието ще се стелят ниски облаци, а на запад времето ще бъде слънчево. В понеделник ще има разкъсана облачност и сутрешни мъгли. Във вторник от запад ще започне заоблачаване, ще превалява и захладнява чувствително. Над източните територии от континента валежите и силните ветрове ще бъдат често явление. Над балканските страни бързо ще премине хладна облачна вълна. Валежи и силни ветрове се очакват над Полша, Чехия, Западна Украина и над Южна Русия. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.